Не бях готов за цялата тая омраза, която се изсипа. Един ден седя в нас и ми звъни телефона, аз ги бях кръстил, нали, игри на воля. Там вече се досира на макс. Утре 12 ще да бъдеш Ери къде си. Там обаче най-интересният момент за мен. Стреса за мен почва от първия ден. Ако в момента, да кажем, ти седиш на стола при Тото, кое е нещо, което би му разказал без той да те пита? Първо, бившата ми жена беше влюбена в него. Ти как разбра, че е била влюбена в него? Тя си ми каза. Писахме си там с момичето и много бързо пламна една страст, една любов. И тя вика, добре, аз ще организирам всичко, ти само се прибера да се оженим. Сватбата беше за юни. Купувам си аз билет. Купувам си от Англия, риска панталонче, такъв. Отиваш на собствената си сватба. Да, бе. А поканил ли си вашите? Не, те не знаят. Даниел Димов. Приемате ли... И аз сам си викам, кажи не и Да. просто всичко се приключи. Аз викам, да. Ще ти кажа, че в цялата схема да се разведа, голяма част имаш и ти. Айде, чакай. И къде беше целият филм? По образование е агроном. Работи за голяма земеделска компания в Англия. Автор на любовна лирика. Често го оприличават на викинг. Там преоткрих World of Warcraft. Човече, бях влязъл в такава гилдия. Примерно ще казва, че ходим да бидем финалния бос. Окей. И ти кажеш, не мога, примерно имам рожден ден. Те, какво? Край? Се клеймяват от всякъде, ти не мога вече. И аз така, по едно време бях забрал да ходя на университета. Бе. Само играй. Часове, дни. Обаче зея се усеща. Почнах да пропускам живота, разбираш.